как мозъкът формира нашето поведение. Кой контролира решенията ти? Представи си, че си на кръстопът. Интуицията ти показва да поемеш наляво, но логиката настоява да завиеш надясно. Кое надделява? Всичко започва в мозъка. Той не е просто орган, а сложна мрежа, която дирижира емоциите, решенията и поведението ни. Мозъкът – главният режисьор на нашите действия. Мозъкът не просто обработва информация. Той моделира начина, по който възприемаме света. Невропсихологията изследва как структурите на мозъка влияят върху поведението. Когнитивната психология разглежда как мислим, учим и помним. Всички наши избори, от това какво ще закусим до кого ще обичаме, се коренят в сложната биохимия на мозъка. Как взимаме решения? Интуиция срещу логика. Мозъкът работи на две нива. Бърза емоционална реакция или лимбична система. Тя работи мигновенно, като вътрешен глас. Рационален контрол или префронтален кортекс. Тя анализира информацията и предсказва последствията. Но когато сме под стрес, лимбичната система поема контрола, оставяйки ни да действаме импулсивно. Нашите действия, реакции и личностни черти не са просто въпрос на свободна воля. Те се формират от невронните механизми в мозъка. Невротрансмитерите, молекули като допамин, серотонин и нерепинефрин играят ключова роля в емоциите и мотивацията ни. Например, ниски нива на серотонин са свързани с депресия, докато допаминът ни мотивира да търсим удоволствие. Лимбичната система контролира емоционалните реакции. Ако амигдалата е свръхактивна, човек може да бъде по-склонен към страх и агресия. Префронталният кортекс регулира импулсите и ни помага да взимаме осъзнати решения. Когато е слабо развит или увреден, поведението става по-импулсивно и неконтролирано. Научно откритие. Функционалните MRI сканирания показват, че хората с висока способност за самоконтрол имат по-силна връзка между префронталния кортекс и лимбичната система. Разумът и мозъкът – две различни същности? Можем ли да сведем съзнанието само до биологичните процеси в мозъка? Или разумът съществува независимо от него? Дуалистичната теория на Рене Декарт, Карл Попър предлага, че разумът и мозъкът са отделни, но си взаимодействат. Мозъкът е материален, обработва сигнали, контролира движенията и емоциите. Разумът е нематериален, включва мисли, съзнание, морал, абстрактно мислене. Връзката между тях – неразбираем механизъм, който прави възможно взаимодействието. Един от основните аргументи на тази теория е, че някои човешки преживявания, като свободната воля, креативността и моралните решения, не могат да бъдат обяснени само с неврохимични реакции. Философски въпрос. Ако разумът е просто продукт на мозъка, защо можем съзнателно да контролираме мислите и импулсите си? Ляво срещу дясно полукълбо. Кой контролира какво? Полукълбата не работят изолирано, но имат различни специализации. Ляво полукълбо е логика, език, анализ. Дясно полукълбо е емоции, творчество, интуиция. Те работят заедно чрез корпус колосум, мостът между тях. Технологии, които разкриват тайните на ума. Съвременните технологии, като fMRI и EEG, помагат на учените да картографират мислите и емоциите ни. В реално време може да видим как реагираме на музика, любов или страх. Дори може да прогнозираме поведението въз основа на мозъчната активност. Контролираш ли собствения си ум? Мозъкът ли ни контролира
или ние него? Истината е, че взаимодействието е двупосочно. Ако разберем как работи мозъкът ни, можем да използваме разума, за да го управляваме. Какво мислиш? Контролираш ли мислите си или те контролират теб? Сподели в коментарите.